Добър вечер, във вторник, 18 септември. Гледате централните новини. Аз съм Петя Пенчева. Агенцията по храните сигнализира за ново огнище на африканска чума в свинекомплекс в Видинско. Следват още важни акценти. Ловците с искания към Земеделското министерство заради чумата. 4000 свине са умъртвени в Южна Корея след огнища на свинска чума. И още, главна дирекция Земеделие губи надзора върху държавните помощи. Да се смекчат мерките за групов лов на дива свиня и да се осигури финансиране на мерките за биосигурност. За това апелират от Националния съюз на ловците и риболовците. Браншовата организация представи исканията си на разяснителна среща с Земеделското министерство по повод африканската чума и стартирането на груповия лов. Исканията ще бъдат и официално изпратени до агроведомството в декларация. Идеята е проблемите на бранша да бъдат разгледани на работната група по лова. От сектора настояват Министерството да намери начин за подпомагане на ловните дружини, защото те не могат да изпълняват мерките за биосигурност. Ловните сдружения нямат пари за купуване на препарати и пособия, необходими за превенция и предотвратяване на разпространението на болестта. От агроведомството заявиха, че обмислят финансова подкрепа. Имаме разработени работни групи, които ще предложат промени в закона. Таксата от стопанисване, която влиза в републиканския бюджет, да остава в ловните сдружения, за да могат да изпълняват мерки, които държавата им налага за борба с африканската чума. Ако държавата не отдели пари от националния бюджет за справяне с болестта, разпространението няма да бъде спряно, категорични са ловците. Те дадоха пример с Словакия. Още преди 2 години правителството на Словакия заложи в държавния бюджет близо 6 милиона и 800 хиляди евро, които да бъдат целево финансиране за борба с африканската чума, от които повече от 3 милиона евро бяха отделени за осигуряване на хладилни помещения и фризери за ловните сдружения, в които те да съхраняват отстреляните животни до излизане на резултатите от лабораторните анализи. Ловците са недоволни, защото практикуват хобито си, но държавата им налага строги мерки за болестта без финансово да ги подпомага. А практически дружините нямат пари за биосигурност. Ако не бъдат финансирани и облекчени условията, те заплашват, че няма да уведомяват държавата за огнища на чумата, за да не им се налагат рестрикции. Именно за това ние апелираме, че трябва да бъде осигурен такъв финансов ресурс, защото в противен случай голяма част от мерките няма ефективно да бъдат приложени именно поради такива субективни и обективни обстоятелства. Груповият лов на дива свиня ще стартира в цялата страна, включително в ловно-стопанските райони, където има забрана за индивидуален лов. Там ще се прилагат по-меки мерки за ловуване. Точните изисквания ще станат ясни до края на месеца. Мерките и указанията, които са за тези райони, ще претърпат градация и при всяко положение ще има по друг начин ще се следват указанията и на европейските ветеринарни, науката, която дава напъствие по какъв начин да се прави лова в тези зони. До откриване на груповия лов предстоят още обучение на председателите на ловните дружини за мерките за биосигурност по време на излет. Очакванията са груповият лов да стартира на 28 октомври. От света африканската чума по свинете достигна и Южна Корея. Първите случаи на заболяването бяха регистрирани в свинекомплекс близо до границата с Северна Корея, съобщават от Земеделското министерство в Сеул. След като в началото на седмицата във фермата бяха открити 5 умрели свине, ветеринарните власти в Южна Корея наредиха принудително умъртвяване на общо 4000 животни в заразения комплекс и в 2 съседни стопанства. С това Южна Корея стана поредната азиатска държава с наличието на вируса на африканската чума. Разпространението на болестта започна през август миналата година от Китай и междувременно достигна почти всички съседни страни. Преди 4 месеца бяха регистрирани първите случаи в северната част на Корейския полуостров. В момента по заповед на южнокорейските власти всички свинеферми, кланици и производствени мощности за фуражи са поставени под карантина за 48 часа. Животните в 6300 свинеферми ще бъдат прегледани, а стопанствата дезинфекцирани. По официални данни в страната се отглеждат над 11 милиона свине.
Готов е първият от трите слот анализа за стратегическия план на новата обща селскостопанска политика. Институтът по аграрна икономика и бранша проведоха срещи относно изготвянето на анализа на състоянието на селското стопанство. В дискусиите взеха участие представители на Националната асоциация на зърнопроизводителите, Асоциацията на земеделските производители в България, Националната овцевъдна и козевъдна асоциация и Института за агростратегии и иновации. Освен дискусия на проблемите по сектори, са дадени и предложения за бъдещата ОСП. И още от деня Генерална дирекция земеделие загуби надзора върху държавните помощи за селското стопанство и рибарството. Решението е на председателя на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен. Тя пренасочи надзора към Генерална дирекция конкуренция. Целта е да се насърчи цялостното прилагане на конкуренция в Европейския съюз. Въпреки че преструктурирането изглежда по-скоро административно, специалистите са на мнение, че това може да доведе до по-съществени промени в земеделския бранш. В селскостопанския сектор продължава да съществуват някои дерогации от правилата за конкуренция. Промяната ще доведе до ускоряване на разследванията за злоупотреби и улесняване сътрудничеството между националните органи по отношение на конкуренцията. Определените правила за държавно подпомагане в сектор земеделие изтичат на 31 декември 2020 година. Процесът за изготвяне на нова правна рамка до 2027 вече е започнал. Като част от този процес, Европейската комисия вече одобри нов регламент по De Minimis, който увеличава тавана на държавната помощ в селското стопанство до 25 000 евро. Комитета по обща организация на селскостопанските пазари в Европейската комисия прие нов търговски регламент. Целта е да се увеличи прозрачността на цените във веригата на доставки на храни. Мерките ще влязат в сила за изпълнение от държавите членки на Европейския съюз на 1 януари 2021 година. Новият регламент е подкрепен от 21 държави членки, 6 от тях се въздържаха и една беше против. Изискванията засягат хранителни продукти, месо, яйца, мляко, плодове, захар, зехтин, зеленчуци и полски култури. Новият регламент изисква следене на цените на селскостопанските продукти в различни етапи до достигане на веригата на доставки. Целта е да се разбере по какъв начин се определят цените и да се осъществи по-стабилна и конкурентна среда за фермерите. Създаването на по-голяма прозрачност ще позволи както на земеделските производители, така и на потребителите да подобрят разбирането си за тенденциите на ценообразуването и да направят по-информиран избор. По думите на комисаря по земеделие и развитие на селските райони Фил Хоган, подобряване на прозрачността на пазара може да се постигне чрез по-често предоставяне на информация за хранителните продукти. Наскоро приетата директива, която забрани нелоялните търговски практики, също ще засили ролята на земеделските производители във веригата на доставки на храни, категоричен е Хоган. В момента има налична информация за селскостопанските пазари, за производствени и потребителски цени, както и обем на производство и търговски взаимоотношения. Липсва обаче достатъчно информация за пазарните връзки между фермерите и потребителите, преработката на храни и търговията на дребно. Събирането на данни ще разчита на вече съществуващи системи и процедури, използвани от операторите и държавите членки. Всяка държава в Европейския съюз ще отговаря за събирането на ценови и пазарни данни. Новините на 18 септември продължават, остава да видите. AgroTV домакинства среща за младите фермери в Пловдив. Нови условия за проектите по подмярка 4.2. И още, браншовици искат обратното начисляване на данък добавена стойност. AgroTV съвместно с Висшето училище по агробизнес и развитие на регионите домакинства информационна среща за младите фермери в Пловдив. Събитието е по проект, съфинансиран от Главна дирекция Земеделие и развитие на селските райони на Европейската комисия. Темата на форума беше как общата селскостопанска политика подкрепя младите фермери и успешно внедряване на дигитални технологии в земеделското производство. Вижте повече. Акцент на срещата беше подпомагането в сектора по първи и втори стълб на общата селскостопанска политика, внедряването на иновативни и дигитални технологии в земеделското производство. Темата на информационната среща е за младите фермери, една прекрасна тема и за внедряването на иновативни и дигитални технологии в земеделието. Много актуални теми.
На събитието се дискутираха и основните изисквания по подмярка 6.1 – развитие на стопанство за млади фермери. Главните изисквания са проекти да бъдат изпълнявани в секторите плодове, зеленчуци и животновъдство, да имат икономически размер от 8000 до 16000 СПО, от 8000 до 16000 включително. Кандидатите да са започнали своята дейност не по-рано от 18 месеца преди кандидатстването. Подпомагането по втори стълб се извършва чрез изпълнението на подмярка 4.1 – инвестиции в земеделски стопанства. Проектът предоставя предимство на млади фермери. 362 млади фермери са се възползвали от тази възможност и са с одобрени проекти по подмярка 4.1, в рамките на която им се предоставя финансова помощ в размер на над 63 милиона евро. Програмата предвижда като възможност да се подмогнат млади фермери и чрез насърчаване на кооперирането и сдружаването помежду им, посредством формата наречена групи или организации на производителите. Инструментът за подпомагане е мярка 9, създаване на групи и организации на производителите, който предвижда финансовата помощ да се предоставя под формата на средства като процент от размера на реализираните приходи на годишна база. Според проучване в Европа, над 95% от населението на възраст от 15 до 29 години използват интернет ежедневно. Дигитализацията в земеделието обхваща държавна дигитализация на институциите и структурите. Основната цел тук е да постигнем, от една страна, по-висока конкурентоспособност, сложна дума, по-високи приходи. С цел да минимизираме различието между регионите, селски, градски начин на живот, с оглед да запазим младите хора там. Дигиталното развитие в Европа цели не само конкурентоспособност и продуктивност в земеделския сектор, но и прозрачност при производството на стоките. Министерството на земеделието променя условията за кандидатстване по подмярка 4.2 за инвестиции в преработка и маркетинг на селскостопански продукти. Това става ясно от заповед на заместник земеделския министър Лозана Василева. Новото е, че договорът за поръчителство отпада като опция при кандидатстване по подмярката. От Държавен фонд Земеделие са представили информация, че има сериозни затруднения при възстановяването на извършени авансови плащания по проекти, които са обезпечени с договор за поръчителство. Това означава, че поръчителството не осигурява гаранция за обезпечение на авансовото плащане. От Българската асоциация на бенефициентите по европейските програми коментират, че промяната не би трябвало да възпрепятства кандидатстването. За да вземеш авансово плащане от фонда, което ти е в размер до 50% от одобрената субсидия, трябва да предоставиш или банкова гаранция, или фирми гаранти, които трябва да покриват определени изисквания, за да може фонда да ти преведе аванс. Предвид това, че фонд Земеделие има трудности при възстановяването на извършени авансови плащания, договорът за поръчителство отпада като опция при кандидатстването. Излиза така, че фирмите гарант няма да могат да служат вече да обезпечават аванса към фонд Земеделие, а са минава на вариант единствено и само банкова гаранция, което е договорка вече с конкретна банка, при какви условия тя ще издаде съответната гаранция, за да я предоставиш към фонда и фонд Земеделие да ти преведе парите, или съответно ли вече запис на заповед, очевидно тази заповед, която Лозана Василева е разписала. Е другия вариант, по който може да си гарантираш аванс. Новите изменения ще бъдат публикувани в информационната система за управление и наблюдение на средствата от европейските структурни и инвестиционни фондове и на интернет страницата на Министерството на земеделието. Припомняме, че Агроведомството отпусна близо 75 милиона лева към бюджета на мярката с цел да бъдат одобрени повече проекти. Вече мина повече от година от последния прием по подмярката, проектите залежават и не се финансират, уточняват браншовиците. Обратното начисляване на ДДС при преработката на млечни продукти е голяма стъпка в правилната посока. Така коментират намерението на земеделския министър от Асоциацията на млекопреработвателите.
Обратното начисляване на ДДС в земеделието е изключение от общия ред за облагане с данък върху добавената стойност. Механизмът в земеделието и при услуги, свързани с отпадъци, не се прилага в сделки, при които са налице вътрешнообщностна доставка, вътрешнообщностно придобиване, тристранни операции, внос и износ. В тези случаи се прилагат общите правила, предвидени в закона. Обратното начисляване в земеделието. Това е данъчен режим, с който държавата се стреми да премахне злоупотреби, при които се иска възстановяване на ДДС от недействителни сделки. И в момента държавният бюджет губи милиони левове годишно, след като фирми фантоми издават недействителни фактури за внесен данък добавена стойност, чрез които търговците теглят или приспадат данъчен кредит. Кметът на Луковите е част от управителния съвет на Асоциацията на млекопреработвателите и приветства предложението на Десислава Танева. Фермера на село няма откъде да ползва счетоводни услуги най-малкото на компетентни счетоводители, така че той в тази посока има голям страх. И тогава, когато бъде премахната тази ставка за този фермер, със сигурност той няма да крие произведено. Той ще го покаже, от което ще спечели не само бранша млекопроизводство, а и млекопреработването. Тази практика работи от години в зърнопроизводството. Намерението на агроведомството засяга още плодовете и зеленчуците. След като министър Танева го казва на глас и го изрича това нещо, със сигурност има съгласуване с министър на финансите господин Горанов. Така че надявам се това да стане. Има си ред, той ще бъде спазен със сигурност. Има изключително лоша тенденция. Имитиращи продукти се представят извън България за бяло саламурено сирене. За да се ограничи, това е необходимо контролът да се засили, казва браншовикът. От тази стъпка ще спечелят най-вече родните фермери. Борбата бавно и полека настъпва в полза на истинските продукти. Не случайно началото на годината се въведе в наредба имитиращите продукти не само да бъдат изложени на отделен щанд, да бъдат произвеждани в отделни предприятия, които нямат нищо общо и да се наричат млекопреработвателни предприятия. Отделно от това да бъдат пакетирани, да не се продават насипно. Така че има достатъчно много стъпки в тази посока и се надявам тези бавни стъпки да доведат и крайната цел пълната забрана, защото вече не малко държави по света те имат собствена политика. Всеки може да определя сам собствената си здравна политика и тези продукти са забранени като цяло. Оправданието с членството ни в Европейския съюз е пошло и далеч от истината, казва Гранчаров. От изключително значение е още българина да се научи да се храни с вкусовите си рецептори, а не заради цената или външния вид на храната, допълни кметът. Само така ще оцени наистина качествата на българските продукти. 250 кг пшеница годишно се падат на глава от населението в Европейския съюз. Това поставя 28-те държави на второ място по потребление на хлебно зърно в света. Първата позиция заема Черноморският регион с приблизително 270 кг на човек, се казва в доклад на Аграрната комисия в Европейския парламент. През последните години потреблението на пшеница в Съюза бележи постоянен ръст. Според анализаторите, това се дължи основно на животновътството, където зърното се използва като фуражна съставка. Световната търговия с пшеница е доминирана от 4 региона, се казва още в доклада. Това са Европейският съюз, Черноморския регион, към който спадат Русия и Украина, Северна Америка и Океания. Към момента Европейският съюз е най-големият износител на пшеница. При царевицата Северна Америка е най-големият потребител с около 900 кг на глава от населението. И тук най-важната роля се пада на животновътството. В Южна Америка консумацията е около 240, а в Европа близо 140 кг. За голямото потребление на тази култура през последните години допринася и производството на етанол. Главните доставчици на световния пазар са Северна и Южна Америка, следвани от Черноморския регион. През сезон 2018-2019 най-големият вносител беше Европейския съюз с около 25 милиона тона. Съюзът е и най-големият пазар за соя, като изкупува около 30% от световното производство. Това е съсредоточено предимно в Америка, откъдето идват 82% от доставките, използвани на 2/3 в животинските фуражи. Продължаваме на тема околна среда. Разграждането на традиционната пластмаса отнема повече от 400 години. Заради това все повече компании се насочват към биоопаковките, като използват естествени продукти, произведени от възобновяеми източници. Подходяща суровина се оказват картофеното и царевичното нишесте.
Биоопаковките са екологична алтернатива на маслените и неустойчиви материали. Най-ценното при тях е, че могат да се компостират заедно с хранителните отпадъци. Изделията от картофено, царевично нишесте, захарна тръстика или палмови листа се разграждат напълно за по-малко от 12 седмици. Идеята е този, който е компостируван, да се събира отделно, както разделно се събират картоните, стъклото, по същия начин и този, който е за компостиране и съответно да отиде в компостируемата станция, за да може да се разгради, да стане натор и вече да с него се наторява почвата. През юни Съветът на Европейския съюз се одобри въвеждането на нови ограничения за някои изделия от пластмаса за еднократна употреба. Определят се по-строги правила за изделия и опаковки, които се оказват сред 10-те най-често срещани замърсители по европейските плажове. Новите правила забраняват употребата на пластмасови изделия за еднократна употреба, за които съществуват заместители. Въвеждат се мерки за намаляване на употребата на най-често изхвърляните пластмасови изделия. До 2021 ще бъдат забранени пластмасовите чинии, прибори, сламки, дръжките за балони и клечките за уши. Държавите в Европейския съюз се споразумяха до 2029 година да постигнат целта от 90 на 100 разделно събиране на пластмасови бутилки, както и за най-малко 25% преработка на пластмасовите бутилки до 2025 и 30 на 100 до 2030 година. Правени са опити за минерална вода, но реално тази опаковка е точно това идеята, че тя е биоразградима, тя е напълно естествена и направена от растителни продукти и се разгражда изключително бързо. Дори годността на самата пластмаса, която е от царевично нишесте, тя е една година. И реално дори в нашите складове, когато държим като наличност, тя си има годност. Не е както другата да държим, да се държи, нали, пластмаса на склад. Може и 10, и 15, и 20 години няма да има проблем. Докато тук си е с годност. Българските специалисти работят активно на пазарите в Гърция и Румъния. Без питейна вода до Коледа. От това са заплашени десетки градове в Австралия, ако до тогава не паднат дъждове. За това предупреждават властите в щата Нов Южен Уелс, който е сред най-засегнатите от сушата, продължаваща вече 4 години. До средата на ноември има вероятност няколко реки в щата да пресъхнат, ако няма валежи, прогнозират синоптиците. Тогава в южното полукълбо започва лятото, което по тези места обикновено е с много високи температури. В такъв случай много градове в щата ще трябва да бъдат снабдявани с цистерни, тъй като водоизточниците им са изчерпани. Според службата на водоснабдяване в Нов Южен Уелс, положението става все по-критично и до края на следващата година още повече населени места ще останат без вода. Затова властите предприемат мерки за облекчаване на ситуацията, включително сондажи за подпочвени води и изграждане на нови тръбопроводи за водоснабдяване. Сред засегнатите от сушата градове е и столицата на щата Сидни, който е с 5 милиона население и е най-големият град на петия континент. Язовирите, снабдяващи Сидни с питейна вода, са полупразни, а наскоро изградените мощности за обезсоляване на морска вода осигуряват нуждите на едва една четвърт от хората. Междувременно Земеделското министерство в Камбера понижи прогнозата си за дасгодишната пшеничена реколта до малко над 19 милиона тона. Това е с 2 милиона тона под изчисленията, направени през юни, но с 1 милион и 500 хиляди тона повече в сравнение с миналата година. Пожарите в тропическите гори в Бразилия и изсичането на дърветата са плод на престъпни организации. В това са убедени от Организацията за човешки права Human Rights Watch. Според доклада на организацията, публикуван в Нью-Йорк, големи мащаби престъпни мрежи отговарят за нелегалния добив, преработката и продажбата на дървесината, добита в джунглите в Бразилия и съседните държави от региона на река Амазонка. Авторите на доклада твърдят, че когато бразилци се изправят срещу булдозерите и трионите, те се изправят и срещу криминални елементи, свързани с нелегалното изсичане на джунглата. По техни данни, за последните 10 години при въоръжени нападения във връзка с конфликти за земята в региона на Амазония са загинали над 300 души. Пожарите най-често са следствие на нелегалната сеч, тъй като първо се изнасят дърветата, а след това сечещата се подпалват, както за да се прикрият следите, така и за да се освободят нови площи за пасища и ниви. Заради слабия контрол върху опазването на джунглите, правителството на Бразилия е под силен международен натиск. Освен това, президентът Жаир Болсонаро открито заявява, че иска да извлича по-големи икономически изгоди от региона, заради което си затваря очите пред противозаконната дейност.
Завършваме с акценти от програмата ни след новините. В рубриката Новина Плюс ще научите още подробности за това, защо е важно да сме по-отговорни към природата. В агротемата българско кисело мляко – устойчив тренд в Япония. Автор е Мирела Спасова. Приятна вечер, дами и господа!